Искаме да ви покажем поредното недоразумение на път 306 между Оряхово и Селановци. Ето ви една ново асфалтирана, ясна крива, където денивелацията на разстояние 50 метра, 25 метра преди завоя и 25 метра след завоя е между 15 и 20 см. Бих попитал фирмата изпълнител и директора на областното пътно управление през зимата, защото много хубаво се поддържат от пътищата, един влекач по ремарке, когато премине и е натоварен с 25 тона товар, поред вас дали ще се задържи на пътя? Той ще е карал с несъобразена скорост и трябва да се съобрази с пътните условия. Да. А че никой не очаква такова чудо да е сътворено на пътя, това вече е съвсем друга тема. Монка, какво правиш? Да носим подаръци ли? Подаръци? Как? Значи, понеделник тържествено обещавам, че това парче, малко прилича на Румъния или на Каска, не ти ли прилича? Лично ще го подаря на министъра на регионалното развитие и благоустройството с една огромна молба към него. Този прекрасен човек, който се нарича шеф на областното пътно управление, по възможност да не ни ангажира повече със себе си, това ще го входираме на министъра. Тези парчета за кого са? За председателя на АПИ. Толкова хора има в агенцията. Ние май ще трябва половината път да изровим. По принцип няма да я турам, а да се ограничим все пак. Това ще е за министъра, това ще е за председателя на АПИ. Разбрах, че имат нов. И по едно парче за членовете на управителния съвет.